Да. Точно те. Билки, случайно да си виждала моят цигарният? Не, моето момиче. Ама парламента, като и стека не сме го изхвърляли, значи трябва да имаме стега, щом не е изхвърлен стека. Айде, чукай силно, баба, чукай! Чукай да забиш гвоздя! Гледай там гвоздечето! Гледай гвоздя да не се удариш! Баба, гледай там къде чукаш! Гледай гвоздечето! Той дядо ти спира вижда. Айде, чукай там здраво! Я пак. Браво, бе! Я кажи, кой съм аз? Ще ми кажеш ли?